Вие сте с Всяка сутрин, уважаеми зрители. Продължаваме с темата за съдебната реформа. Знаете, това се превърна в ябълката на раздора. Отново два полюса, протести за и против, протести против главния прокурор Сотир Цацаров и съответно контрапротести. Сега ще разговаряме по темата с Мария Капон, която е председател на Единна народна партия. Добро утро. Добро утро. Ще ми се, преди да започнем основната тема, от която се вълнуват и зависят много хора в страната, да видим все пак какво е и времето, защото това също е нещо много важно за всички нас. Дали дойде лятото в столицата, в центъра, между 15 и 29 градуса. Вие доволна ли сте от това, че лятото най-накрая идва? Аз съм доволна, че малко по-добро е движението по магистрала Тракия между Пловдив и София. Особено рано сутрин, когато трябва да дойда в канал 3. А, така. Добре. Защото за да бъдете успешно да можете в рамките на 2 часа да пристигнете до столицата, примерно до Орлов мост, е важно да минете около 6-6.30 сутринта в София. Защото след това задръстването от Сърна Маца до Горубляне е някъде между 40-50 минути. Тоест толкова колкото би трябвало да ви е от табела до табела пътя. Затова казвам, има и предимство идването рано в сутрешния блок. Добре, аз много ви благодаря наистина, че заради нас идвате чак от Пловдив, толкова рано сутринта сте станали. И всъщност нека кажем на нашите зрители, че ако не искат да попадат в задръстване, ранните часове са най-препоръчителни. И късните, защото има едни часове, ако в 2 часа не си тръгнеш от София, след това влизаш във всяка една от тапите. Тапа на Околовръстното или тапа на Цариградско шосе. Ето сега виждаме нашия дрон, който в момента е на кръстовището над Александър, над булевард Александър Малинов и Анна Ахматова. Там всеки ден има сериозни задръствания. Това знаем по сигнал на зрител. Виждате, в момента те още не са започнали. Вероятно след около половин час вече ще бъде много сериозно положението. София се пробужда сега. В едната лента е доста натоварено движението, въпреки всичко. Очаква се да стане още по. Ето се вижда вече, че от едната страна има задръстване, но Александър Малинов в последните седмици е абсурдна тапата, почти целодневно, така че най-добре е да бъде избягвана. Алтернативни маршрути, това е спасението там, уважаеми зрители. По-късно отново ще включим нашия дрон от друго място на София, за да видим какво е актуалното положение и откъде другаде можете да минете, ако не искате да чакате в задръствания. Сега да продължим с другата особено важна тема – протести и контрапротести. Основната причина е главният прокурор Сотир Цацаров. Защо е въпросът? Аз не участвах в тези протести, защото ще повярвам, че те не са лицемерни тогава, когато застанат с портрета на Бойко Борисов. Защото аз изпомням един разговор с Кокинов, в който ставаше ясно кой е назначил Цацаров от него. Така. Едни СРС-та. И когато се гледа едната страна, не вярвам, смятам, че това е едно голямо лицемерие. И поради тази причина и в предходните протести, сега ще кажа, че когато трябва да се протестира, трябва да се протестира срещу фактите такива, каквито са. А що се отнася до контрапротеста, ако ме питате, точно толкова нефелен и точно толкова, колкото и самия протест. Какво трябва да се случи в страната, не става с лозунги, а ние в последните месеци слушаме само лозунги. Единствено и само пропаганда. Аз в последните дни я сравнявам с пропагандата на един от конгресите на БКП. Така. За това, че едва ли не като мантра се говори, че като се направи тази конституционна промяна, това наричаме съдебна реформа и всичко ще се оправи. Да, и изведнъж съдебната система ще стане приказка. Бърза, ефективна, прозрачна. Нека да уточним какви са промените. Защото всички говорят точно като мантра за съдебната реформа, а да кажем какви са предложените конституционни промени. Аз съм убедена, че накрая те могат да минат 240 от 240, тези промени. А не 160 от 240, както някакви хора се слагат стикери. Така. Защото те са толкова козметични, че няма да променят живота на хората. Казвам го като гражданин, който не е юрист. От какво се интересуват гражданите? Първото, от което се интересуват, е ефективен и бърз процес. Тоест не е едно дело да започне 2000-та година и 2015-та още да се влачи. И да не е ясно до коя инстанция е свършил. Второто, което е, искат да имат сигурност и да знаят, че престъпниците ще бъдат осъдени и след това ще търпят своите наказания. Това разбират от съдебна система и от справедливост. Когато кажете на хората в страната ВСС, на тях абсолютно нищо не им говори.
Ще ми кажете, не е важно. Остават с впечатление, че това е изключително важно за правораздаването. Не, остават. Остават с впечатление хората, които искат да го оставят това впечатление. Идете и направете в цялата страна една такава анкета да питате какво значение има за тях, че ВСС са дели на две. Тоест, какви промени имаме ние? Ние имаме в Конституцията едни административно-структурни промени, да го кажем на хората, които се правят чрез конституционната промяна. Какво означава това? Висшия съдебен съвет да се раздели на две. Никой не може да ме убеди. Твърди се, че ще ли сме да спасим съда. Извинявайте, от кого го спасяваме толкова. Какво означава да спасим съда? Какъв е проблема на съда в момент? Най-големият проблем е досъдебното производство. Това, че МВР не си свършва работата и досъдебното производство от една страна. Между другото, има едно чудесно интервю на адвокат Василев, който именно това казва. За да има добър и справедлив процес, трябва да си е свършила работа системата за сигурност и досъдебното производство от една страна. От друга страна, разделяме ги на съдийска и на прокурорска. Добре, голяма работа. Мен, ако ме питате, ако това ще ограничи политическата намеса от решенията на Народното събрание, не вярвам в това, защото и вчера, но ще дойдем до това, при гласуването на гуверньор, са видя, че пазарлъка е ясен, играем с маркирани карти. Но втората промяна е намаление на мандат. Вместо 5 години да бъде 4. Що не е 3? Каква е разликата? И какво зависи от това? Какво значение има дали е 5, 4 или 3? Добре, като трябва да е, що не го съкратим на 3? Никой не може да даде реално обяснение. Просто някой е решил, че това е втора точка сега, от съдебна реформа. Сега по принципа, ако е 5, обхваща повече от един политически мандат. И логиката каква е била? Че когато обхваща повече от един политически мандат, няма с всяка власт да се сменя ВСС. Такъв риск ли съществува в момента? С всяка власт да си се промени и ВСС, и законите, всеки да си въвежда правила, които на него му изнася? Аз смятам, че в България законите не се спазват, иначе ние имаме добро законодателство. Големия проблем е, че то реално не се спазва и винаги се намира една вратичка, по която да бъде избегнато. Да. Защото ако някой прилага законите и сега има добри действащи закони и добри нормативни уредби, смятам, че само на така посредствените парламентаристи им пречи закона и поради тая причина всеки път трябва да измислят нов закон и едва ли не през закона, като се промени, ще се промени и самите условия в средата. Нека да кажем каква е другата промяна, която иска Конституцията, за която се нарича така наречената голяма съдебна реформа. Това е разликата между явно и тайно гласуване. В момента имаме тайно гласуване и в Конституцията. И във всяка една демократична партия, апропо, се гласува тайно за хора. Защото гласуването за човек се прави тайно, а гласуването по същество се прави явно, където ти казваш позицията си. Знаете ли, за мен олигархично е гласуването явно. Това означава, че така както сме ти дръпнали конците, така както сме се договорили, ние ще те проследим, че това се гласува. И аз съм с големи резерви за това, че явното гласуване ще направи много по-прозрачна системата, едва ли не, и че ще разреши проблема с обвързаностите, да кажем така, и зависимостите. Напротив, това ще е ясното доказателство, че ще има пълен контрол върху зависимост. От друга страна, създаването на прокурорска колегия, прокурорската система в нашето законодателство е еднолична власт. Т.е. тя е на тоталитарен принцип. Тогава, когато всички прокурори са подчинени на главния прокурор и той участва и те са в една колегия, аз имам големи съмнения, че може да има разнобой и различни гледни точки. И пак казвам, това са толкова козметични промени. Последната промяна е за инспектората. Това, че какви критерии трябва да имат тези, които изпълняват функцията на инспекторат. Защо трябвало да бъдат повече съдии, по-малко прокурори? Да ви кажа честно, един добър юрист няма значение. Да. Добре е да има микса между адвокатура, прокурор и съдия, за да може наистина да контролира. Освен това, защо един прокурор да е по-лош юрист от един съдия? Напротив, когато говорим за контролен орган, той би трябвало да е по-добър. Но пак казвам,
Тези промени могат да бъдат гласувани 240 от 240. Цялата тази мантра, целият този скандал, който върви, според мен персонално, е алиби за това да се каже, че ще се извърши съдебна реформа. Днеска виждаме, че премиера Борисов е взел всичко в своите ръце и едва ли не той ще е медиатор на съдебната реформа, както поиска и Местан. Дори да е така, аз съм убедена, че тези поправки няма проблем да бъдат гласувани в Народното събрание. И няма нужда никой да слага стикера 160 от 240, защото те са толкова козметични, че те няма да променят справедливостта. Много пъти вече казвате козметични промени. Аз искам да се хвана за тази ваша дума, защото основният проблем, основният въпрос всъщност, какъв е проблемът и какво е неговото решение, явно не намира отговор. В момента вероятно се занимаваме с други неща, ако правилно Вадя изводи от вашите думи. В годините винаги се казва, и аз смятам, че това е така, че съдебната система се самовъзпроизвежда. Така. Тоест, едни и същи кръгове или лобита се самовъзпроизвеждат. Така. Идват техните наследници, обучените кадри и така нататък. И логиката да спасим съда, пак казвам, защото аз слушам две мантри. Едната е съдебна реформа сега и веднага, и ако я няма нея, всичко пропада и нищо няма да се случи. Едва ли не, това ще оправи всичко в страната. И втората мантра е, ние трябва да спасим съда. Поне да спасим съда. Да. Аз не разбирам от какво спасяваме съда, защото смятам, че и в момента в много от решенията става видно, че съда не се интересува от общественото мнение, което е правилно. Той трябва да съди по доказателствата. А това, че има проблем в доказателствената част и че няма как да искаме от едни съдии да осъдат хора, за които няма достатъчно доказателства, защото общественото мнение изисква това, това не е правосъдие. Правосъдие е тогава, когато съда отсъжда на база на доказателства. В българската държава трябва да се оправи системата за доказателствата, което е досъдебната система. Именно да, за това какво може и трябва да се направи за хората, за тяхната правда? Това, което трябва да се направи, трябва да има много по-кратки срокове за съдебните процеси. Трябва да има добра доказателствена част. Знаете ли, какво много може по-силно... Да подсигури това? Ами тогава, когато дознателя, който отива на място на една катастрофа, не знае как да си вземе доказателствения материал. Извинявайте, в годините имаше едни деца. Аз имам дете на мои приятели, които почна като дознател, след като завърши право. Нямаше кой да ги научи. Системата беше унищожена от това. Не, говорим дори за предаването на кадри, начина по който се пазят доказателствата. Вие виждали ли сте как изглежда едно място, след като там са извършено престъпление? В повечето случаи можете дори ръкавици да намерите хвърлени наоколо. Тоест, ние имаме нужда от дисциплина от една страна и от добра доказателствена част. Защото ако има на едно място престъпление, родителите се интересуват на едно дете, примерно да не дава Господ, но такива се случат. Дори и пътно превозно происшествие. Да. Те искат съдебен процес. Те искат прозрачен съдебен процес. Тогава, когато и днес се оказва, че имаме проблем с това, че се излежава само едно от наказанията. И едва ли не 10-12 присъди различни. А в крайна сметка един човек лежи 8 години. Накрая излиза на 6-та година. Това няма как да не създаде проблем в хората. Но вижте, аз съм абсолютно убедена, че няма нужда никакво разделение на Висшия съдебен съвет по тази тема. Да, да не говорим, че наказание, което да е доживотен затвор без промяна, има и в момент. Никой не го ползва. Разказваше ми един приятел, който прави документални филми, ваш колега в затворите, който казва, много важно е да отидете да ги видите колко добре изглеждат, в какво прекрасно здраве са от една страна и от друга страна, ако ти си отвън и нямаш здравно осигуряване, няма кой да те лекува. Днес е така. Така, да. Обаче, ако си вътре в затвор, имаш поне добро здравеопазване. Казвам го за това, че дори и за малките глоби има как да има начин през трудово-правни отношения да се случи така, че да може да бъде отработен в обществено полезен труд
от една страна при малки наказания, от друга страна да стане така, че в затворите наистина да влизат тези, които належат за едно кебапче, а тези, които трябва да лежат заради големи престъпления, които са направени, а не днеска да търсим братя Галеви някъде. Да погледнем в този ред на мисли и към правосъдният министър и защо, когато говорим за оставки, имаше искане и за неговата. Той самия беше казал, че ако промените в Конституцията не се приемат, ще си подаде оставката. Да го очакваме ли това от него? Провали ли се той, както каза професор Георги Близнашки? Аз помня какво казваше правосъдният министър относно Бойко Борисов. Как той го наричаше и как след това остана негов министър. Оттам нататък, знаете ли, в крайна сметка думите тежат и човек трябва да знае, че ще цитирам Ангела Меркел, която каза, че разликата между това да си опозиция и това да си в управлението е това, че това, което си говорил в опозиция, трябва да можеш да го реализираш. Така. Когато обаче влезнеш във властта и си казал, че ти няма да управляваш с хора, които според теб са част от организирана престъпност или са тези, които са докарали страната до това положение, в един момент решаваш, че ти оставаш като министър, защото имаш голяма кауза. Знаете ли, когато си бушон и когато ти нямаш подкрепата на един премиер, независимо какво, как изглеждат нещата, аз смятам, че всичко останало е лицемерно. Бойко Борисов има интерес от това, ако Христо Иванов бива харесван или не, той да бъде министър в момента и в същото време да си играе с него като с мишлето, което е на терена. Но пак казвам, големия проблем на Христо Иванов е самия Христо Иванов. Той самия си е проблема на себе си. Защото, говорейки за съдебна реформа, трябва някой да обясни на гражданите какво ще се случи с справедливостта. Кое е това, което ще се случи, което ще направи техния живот по-справедлив? Единственият смисъл на политиката е да променяме живота на хората, които не познаваме, да, а не на хората, които познаваме в малки кръгове, било то и само една малка система и нейния елит. Защото Висшия съдебен съвет, това е реално правителството на съдебната власт. А да, да опитвате през изпълнителна власт да променяте управлението на съдебната власт, означава, че работите само за един елит. Вие казахте, Христо Иванов има кауза, това е част така, от неговите така, думи. Така да, твърди той. И мен ми се ще да погледнем и към другата му кауза, Шенген. Кога ще влезем в Шенген и изобщо трябва ли Шенген да бъде обвързан с съдебна реформа? Аз слушам за Шенген. Още като наблюдател, ние знаехме, че първо трябва през 2007 да станем член на Европейския съюз, да, след което влезна мониторинга по правосъдие и вътрешни работи. Забележете, няма как. Няма сила, която да му убеди, че тогава, когато имаш мониторинг по правосъдие и вътрешни работи, може да влезнеш в Шенген. Защото Шенген е системата за сигурност. Да. И тук Европа през тази вътрешна система пази собствените си граждани. Само последните примери ще дам в страната, като това какво се случва на българските граници. Няма как да ви... контрабандата, която минава. Ако щете, дори статията на Дивелт, която излезна, която се вижда реално, че българските системи за сигурност не работят. И няма никаква сила, която са едни конституционни промени, някой ще навкара в Шенген. Така че и Цветан Цветанов имаше кауза за Шенген, и Меглена Кунева имаше кауза за Шенген. И за Сергей Станишев правеше едни големи събирания в България преди няколко месеца с кауза за Шенген. Така. Шенген не може да е кауза. Може да е кауза сигурността на българските граждани. Само тогава ние автоматично, когато осигурим сигурността на българските граждани, когато осигурим сигурността на границите ни, тогава, когато страната ни стане на нивото на сигурността, която имат нужда западните страни от България, които вече са в Шенген, тогава автоматично ще станем член на Шенген. Ние трябва да имаме кауза и тя се нарича България. Това е единствената кауза, която си заслужава. А всичко останало, дали това ще е част от скандали междуличностни, политически, лобистки или олигархични, сме ги виждали достатъчно, защото властите се сменят, но интересите не. Накрая се оказва, че имаме ново правителство, поредното правителство, но интересите, които управляват, са същите. И хората го виждат, усещат го всеки ден през кожата си, през живота си, който имат. Така че това няма значение. Каузата трябва да се нарича България. Промяната на страната
иска не реформи днес, а реформи на книга, реформи с това някой да се нарича реформатор, иска действия. Кога тези действия... Да, действия в полза на обикновения човек. И днес службите, и днес законите могат да вкарат прокурор, съдия, корумпиран висш чиновник от етажите на властта в затвора. И днес законите могат да го направят. Въпросът е, имат ли възможност или не. Начинът, по който може да се нарече, стана изтъркано през последните години, но аз ще кажа отново, защото това е важна операция. Така. И тя се нарича чисти ръце. Да. През 2008 година, когато за първи път казах за нея, тя трябваше да е обществен процес. Да. Трябва да се разсече връзката между службите от една страна и бизнеса и политиците, която минава през тези служби. Бизнес и политици не може да минават връзките през службите. Това се случва в страната. Ако не разсечем този възел, няма никакво значение кой ще е министъра и как ще се казват неговите реформи. И пак казвам, аз нямам притеснение, може да е спокоен и министър Христо Иванов. Да. Близо до 240 гласа могат да бъдат тези конституционни промени. Всичко останало е въпрос само на пазарлък. Кой ще ги подкрепи, кой няма да ги подкрепи и какво ще получи срещу това. И все пак, освен да вкарваме големите виновници в затворите, малките хора, так, в кавички казвам малките хора, имат нужда от справедливост помежду си. Както ми казаха преди малко от апаратна, да вкарат своя съсед в затвора или изобщо да поискат отговорност от него, да си решат спора в случай своя на... Своя съсед да вкараш в затвора не може да е цел. Може да е цел да няма в селата това състояние, в което не са докарани нашите баби да спът със сатъра под възглавницата, защото не знаят кога ще ги окрадат, да си пазят нивите това лято, защото ще минат едни с комбайни, едни мутри, които ще ти приберат продукцията и ти можеш само да стоиш и да гледаш. Ето това разбирам. Ама, примерно за опазването на селскостопанската продукция, все още не съм чула за закона, за промените. Закона, апропо, е от 60-те години. Затова казвам, има много по-важни неща, които трябва да се случат. И когато мутрите знаят, че там има Министерство на вътрешните работи, което да пази и да охранява, няма да са толкова спокойни. И няма да стоят с фаровите, с джиповете и да гледат машините как влизат в комбайните на хората. И всичките тези хора да стоят със сълзи на очите. Затова говоря, че справедливост е тогава, когато има системи за сигурност. Няма как без системи за сигурност, няма как с МВР, което бие, което не знае как да се отнася, да смятаме, че можем да променим нещата. Това е най-ретроградната структура, която имаме в страната. Истинската реформа започва през МВР. Много ви благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, наш гост беше Мария Капон, председател на Единна народна партия. В обобщение можем да кажем, че е не толкова важна съдебната реформа, колкото справедливостта в правораздаването.